Здравейте, аз съм Димитър и на мен се пада честа да ви представя предстоящия модул, наречен System Administration. Той е съставен от три курса, като първия се казва Computer Networking Fundamentals. В него ще получите въведение в компютърните мрежи, ще се запознаете с техните фундаментални принципи и ще научите детайли за функционирането им. След това следват Windows System Administration и Linux System Administration, на които аз ще бъда вашия лектор. В Windows System Administration започваме с базови неща, как функционира Windows, ще се научим да го инсталираме, да го управляваме, ще работим с активна директория и други съпътстващи услуги. В Linux System Administration отново започваме от базово ниво, инсталация, базова конфигурация, работа в конзолата основно и единствено. Модулът е подходящ както за хора без опит, така и за хора с опит в едно от направленията, но желаещи да наваксат знанията си в другото направление или да обогатят знанията си успоредно в двете направления. Така че ако имате интерес в Linux и Windows системната администрация, искате да научите малко повече или да стартирате, ще ви чакам.